Здравейте! Имам за коментар първо за идеята за два мандата ограничения на кметовете. Тази идея изцяло не я приемаме от ДПС и няма да я подкрепим. Защо? Защото не приемаме тази идея, не виждаме защо трябва да има ограничения, успешни кметове да бъдат само два пъти. Когато се справят успешно, хората дават вота си, ако са прецени 3, 4, 5 пъти да ги подкрепят, значи те са свършили работата, която трябва да направят за хората. А за нас това е важно. Трябва ли датата 24 май да влезе в общия проект за гласуване? Това е дискусионно, обсъждаме го принципно, казвам. Принципно не е решено, ние нямаме против. Смятате ли, че трябва да има промяна в института на служебния кабинет? Не ви чуя. Дайте един поред. Да. Смятате ли, че трябва да има промяна в Не, бюджета говорим за конституцията в момента. За бюджета го изчистихме, вече беше казано. Така ще се изгладите ли различията по отношение с... да се промени института на служебния кабинет, както мисля да продължаваме промяната? Смятаме, че удачно. Но в момента дискутираме как и по какъв начин и по какъв оклад. По-малко не в никакъв случай. А тези конституционни промени заедно ли ще бъдат внесени от ГЕРБ СДС? Това, което разговаряме, да бъдат внесени заедно, за да достигнем до общи точки. Разглеждаме на колегите проектите и смятам, че ще достигнем до общо решение, за да се случи наистина тази промяна в конституцията, за която говорим. Имате ли прогноза на срокове? В какъв срок може да се случи всичко това? Ще надявам се в максимално бързи срокове да се направи нещото. В срока на комисията със сигурност смятам, че ще успеем. Добре. Благодаря ви, колеги.